Господин председател, процедурата ми е по начина на водене, тя е към ръководството на Народното събрание, за това, че сте допуснали този законопроект въобще да бъде разглеждан в комисии, съответно и да влезе до пленарна зала. И ще призова не експертите юристи, въпреки че и те може, но двама уважавани от мен икономисти, господин Цонев и господин Ананиев от ГЕРБ, като бивши дългогодишни финансови министри, да излязат от тая трибуна и да кажат това допустимо ли е закон за изменение и допълнение на държавния бюджет, внесен от Народно събрание. С да и не, господин Ананиев и господин Цонев, моля ви наистина, като представители дългогодишни в тази зала, излезте и кажете допустимо ли е. Благодаря, господин Свиленски. Никъде в доклада не пише, че законът е подкрепен единодушно, включително с гласовете на БСП. Търсих в доклада да видя този ред, но не го видях. Това поставя под съмнение изобщо докладването на такъв тип доклади от тази комисия. И вие като председател следите това нещо и моля да правите забележка, когато докладващи излизат извън обхвата на доклада, който е съставен на база обсъждане в комисията, подписан от протоколчик и от стенограф. Благодаря ви. Председател, да, много пъти бях засегнат. Направихте ми забележка, че отговарям от място. Затова сега ще отговоря от трибуната. Няма да започвам с цитати на Петко Каравелов и на който и да било, защото мисля, че не е се мястото. Госпожо Митева, попитахте къде е била БСП през тези 30 години, когато са приемали закона за НЗОК, закона за ДОО и закона за мерките. БСП през всичките тези 30 години беше тук в парламента. И нито веднъж не наруши Конституцията. И за първи път от 30 години имаме внесен закон за изменение на държавния бюджет от група народни представители. За първи път тук и господин Адемов се опита да оспори, но така е, няма. Вие правите прецедент. Няма такъв случай. Вие, да довърша първо по законите. Ние като опозиция също сме се опитвали да променяме бюджета, но сме го правили спазвайки Конституцията и спазвайки законите. Внасяли сме проект на решение, с което задължаваме Министерски съвет да внесе изменения, допълнения на закона за държавния бюджет, касаещ еди кой сектор. В случая беше пенсиите. Тоест, има си начин, по който това може да се направи, без да се нарушава Конституцията. Пак казвам, господин Ананиев, излезте, моля ви се, уважавам ви като финансист, ма не искате, ама гласувате, стоите седнал там, хората си мислят, че правят нещо конституционно допустимо. Вие сте бил 30 години заместник министър, от тях 4 министър. Лично обяснение е това. Моля ви така малко да ни осветлите по тази тема. Само задайне, допустимо ли е или не, за да тръгнем дебата в другата посока. Да, ние сме за тези пари да отидат при професорите, учените и така нататък. Никой от тази зала не е против. Всички сме за това нещо. И това ще стане в следващия понеделник, когато правителството ще внесе закона за държавния бюджет. Това нали е ясно на всички, че в понеделник влиза актуализацията. И това нещо ще стане факт. И това нещо ще стане факт. И не знам защо трябва да го направим по незаконния начин, за да може Конституционния съвет да го, съд да го оспори и накрая тези професори и тези хора, които очакват от нас 20 милиона, да не получат нищо. Тоест да бъдат излъгани от същите тук, които се кълнеме, че спазваме Конституцията и законите. Благодаря. Благодаря, господин Свиленски.